Зимата вече си отиде, но за кратко ще ви пренесем в швейцарските Алпи. През миналия сезон страната ни, представена от Сдружение Българско ски училище, се представи отлично на световното първенство за ски учители. Деян Тодоров стана световен шампион в отборната надпревара, а по нации Демо Тимътни зае второ място. Предишното световно първенство се проведе преди 4 години в Пампорово, а през 2019 курортът ни ще е домакин на конгреса на Интерски. Повече за случило се в швейцарския курорт Сам Наун и за значението на тази надпревара ще научите от следващия репортаж. Световното първенство за ски учители е най-високият формат от състезания. То се провежда веднъж на 4 години и е форум, на който ски учителите се събират както да докажат кои са най-добрите скиори, състезатели, ски учители, също така да покажат кои са най-добрите демонстратори в методическо отношение, кои преподават по най-добрия начин. Това не е състезателна дисциплина, разбира се, тя по-скоро е обмяна на информация, на компетенции и квалификация, кой как преподава в своята страна снежните спортове, като се състезават в няколко специфични ски учителски дисциплини по форматът гигантски слалом, отборен ивент, демонстрация на демотимове и ски крос и сноуборд крос. Какво е усещането да държиш тази купа? Тежка и невероятно е чувството. И чувствам отговорност за това нещо. Трудно ли беше да я спечелиш? Да. Имаше много добри състезатели, професионални ски учители и наистина и условията бяха много трудни, но се преборихме. В предишния ден и в деня на състезанието валеше силен сняг, имаше около половин метър нов сняг. И условията бяха наистина трудни. Какво правите там, като отидете на такова световно първенство? Общувате ли си с другите колеги, обменяте ли опит? Какъв е плюсът, освен това, че усещаш пак състезателната тръпка? Разбира се, запознаваш с нови хора, обменяш опит. Интересното е на този тим ивент, в България познат като паралелен слалом, е, че имаше участници от 3 държави, нали, съответно България, Япония и от Швейцария. Това е вашия отбор? Да. А иначе като цяло в самото състезание от колко държави имаше участници? Имаше от 31 държави и съответно от 260 участника. А разкажи ни за демо тима. Разбрахме, имали сте кратък подготвителен лагер. Останалите участници, победителите, те са постоянно заедно работят. Как успявате да се синхронизирате толкова бързо с останалите? Първите 1-2 дни винаги ни е трудно докато се съберем, докато подбереме съчетанието, докато се нагласиме вече по места съответно позициите, но много бързо сработваме, много добре се разбираме. Аз мисля, че това ни помага. Много добри приятели сме и винаги има отношение сериозно към работата, която правиме. И на пистата сме отговорни и много бързо се сработваме. Още от деца с повечето се познаваме по състезания като юноши, след това съответно в Национална спортна академия сме учили с някои заедно от тях и в последствие вече в демо тима. Господин Сгорски, какво представлява подготовката за участие в едно световно първенство за ски учители? В случая подготовката направихме 10-дневен лагер на Пампорово, в който 10-дневен лагер съумяхме да подготвим 2 нови съчетания. Направихме и подготовка в останалите дисциплини, гигантски слалом. Кратък лагер, но имайки предвид рутината на състезателите, учителите и треньорите в българския демо тим, беше напълно достатъчен. Още повече, че резултатите говорят за правилната подготовка. Дори надминаха и най-смелите ни очаквания. Какво представлява нашата подготовка в сравнение с тази на победителите?
Ами различава се по това, че този формат не е по националности, а по отбори, по училища. И това, което е предимство за повечето отбори, е, че те работят и тренират на едно място и това не изисква да се правят такива централизирани лагери, за разлика от нашите момчета и момичета, защото и Моника Тепавичава да участва в това световно първенство, които работят в различни центрове, в различни училища, различни ски зони и това в сравнение с най-добрите е един голям недостатък. Пето място на демо тима, което означава, че пред нас са 4 швейцарски отбора, които са най-добрите. Тези швейцарски отбори, всъщност 4-те са и на първите 4 места на тяхния национален шампионат на ски учителите, където участват 60 демо тима. Това е едно много добро класиране, защото пък по нации всъщност сме втори. Всички останали нации се класираха след нас. И действително това е един много добър резултат. Аз бях и съдия-оценител и имах възможността да комуникирам с останалите съдии и треньори, които подчертаха, че действително българският демо тим е впечатлил всички с доброто си представяне, като каране в трите манша. Останалите дисциплини също се представихме, разбира се, в лицето на Деян Тодоров, който спечели отборния шампионат с останалите участници. Много добро класиране в гигантския слалом, в скиер-кроса. Защо е важно за една страна да участва в такова събитие? На първо място е престижно да се представи страната с участие в всички дисциплини, което показва всеобхватност и ниво на достижение на експертите в тази страна. За България това е 2 пъти по-важно, тъй като ние сме домакин на следващият по-голям форум за ски учителите, което е Интерски конгресът. За нас беше още по-важно, тъй като ние 2013 година бяхме домакини на 13-то поред световно първенство на ски учители, което в Източна Европа и въобще в региона не се е случвало от друга страна домакин. Заедно с нашите партньори от Пампорово проведохме тук такова световно първенство, което много ни помогна да спечелим и домакинството на Интерски конгрес. Бидейки страна домакин на следващия Интерски конгрес, не можеше да не се представим във всичките направления. Самият факт, че се класираме на доста престижни позиции, поставя България още по-убедително на картата на страните, предлагащи обучение по снежни спортове. Освен всичко, освен състезателния характер на това световно първенство, тук по време на него се представят обучителните концепции на всички държави, унифицират се и също така при представянето на българската концепция на обучение на учителите по снежни спортове също се получи една много висока оценка и по отношение на изпитните критерии, които са застъпени в цялата процедура и по отношение на изучавания материал, което заедно с доброто представяне в състезателната част на световното първенство говори за един висок стандарт на спортно-туристическата услуга на снежните спортове, която се предлага в България. Какво представлява този workshop? Този workshop се представя цялостната концепция по отношение на изпитни критерии, по отношение на изучавани модули в всяко едно направление, общо теоретични, специални. И това, което ги впечатли, че ние в изпитните изисквания включваме ансамбловото каране, т.е. демо изявата като такова. Швейцарците изцяло така предизвикат при тях интерес, как са оценявани, каква е ползата от този изпитен критерий и действително приеха много добре тази идея в изпитните изисквания да има и ансамблов изпит, каране в формация в различните нива. Също това, което ги впечатли, е, че представихме една
нова идея по отношение на формиране на началните умения, по отношение на движения, хоризонтални, вертикални. Една концепция, която я презентираме в няколко форума и вече имаме една солидна причина да направим генерални промени в обучителната система, за да работи тази методика в полза на клиента при начинаещите скиори. Какво научи ти от това световно първенство в Швейцария? Всяко едно световно първенство, в случая за мен второ, много неща се научават. Виждат се всяка една държава отношението им към ски спорта, към снежните спортове като цяло, отношението един към друг като професионални ски учители.